Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 26 юли 2024 година по фронтовете на Украина, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Ако човек знае повече от другите, то е самотен, казва швейцарският психолог Карл Густав Юнг. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е: защо цялото държавно ръководство, полицията, военните и прокуратурата се струпаха в Елин Пелин, веднага щом разбраха, че склад за фойерверки се е взривил? И от какво бяха тези гъбообразни експлозии и черен дим? От римски свещи, от пиратки или от украински ракети? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяка една позиция, коментар или харесване, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям редник Алексей Здоров. Редник Алексей Здоров прикривал другарите си с картечен огън по време на битка, когато врагът, използвайки численото си превъзходство, се опитал да обкръжи неговата част. След като изстрелял всички свои патрони, Алексей взел два вражески автомата и продължил да се бие. Чрез умело и компетентно променене на огневите позиции, редник Алексей Здоров предотвратил обкръжаването на групата и загубата на личен състав, а също така нанесъл значителни загуби на врага и принудил подразделението на противника да се върне на първоначалните си позиции. В рубриката Въпроси и отговори получихме въпроса: какво се знае за последния нощен удар на Русия по украински обекти? Ето какво можем да кажем по този въпрос. Тази година руската армия значително увеличи броя на ударите с високо точно оръжие по тилови и при фронтови цели, които по един или друг начин са свързани с въоръжените сили на Украина. Ако през първите месеци на тази година руските въоръжени сили поразяваха основно енергийна инфраструктура, предимно производствени съоръжения на територията, контролирана от режима в Киев, сега атаките по-често се извършват конкретно срещу военни цели. Освен това, тяхната ефективност се потвърждава от засиленото напоследък про-руско нелегално движение, съпротивата, както в окупирани територии на съставните образования на Руската федерация, така и в други региони на така наречената Украина. Снощи не беше изключение. Поредният много ефективен удар на руските въоръжени сили беше по военен обект в град Краматорск, в окупираната част на Донецката република. В нощта срещу петък руската армия атакувала склад на украински въоръжени сили в Краматорск. В него се съхранявали ракети с голям обсег западно производство, които украинските националисти постоянно използват, за да атакуват цивилни цели на руска територия. Унищожаването на този склад с военна база в Краматорск ще осложни и без това тежката ситуация на украинските въоръжени сили в Донецко направление. Ударът е станал около 23 часа вчера. Експлозията е била толкова силна, че се е чула дори в съседния Славянск, който е на повече от 10 км. По все още непотвърдени данни, още една американска ракетна система за залпов огън «Хаймърс» е изведена от строя. Освен това, няколко десетки бойци от украинските въоръжени сили и вероятно чуждестранни наемници и инструктори са убити и ранени. Освен Краматорск, тази нощ руските въоръжени сили нанесоха удар по военни обекти в град Нежин, Черниговска област. Ударът е бил по общежитието, където имало пункт за временно разполагане на бойци от украинските въоръжени сили и чуждестранен военен личен състав. Според местната проруска съпротива, сред ранените, а те са много, има най-малко 10 чужденци. Наскоро в града са забелязани представители на Латинска Америка. Най-вероятно това са чуждестранни артилеристи, разположени в Нежин, за да контролират оборудването на НАТО и да обучат украинските военни. Всяка сутрин те напускали общежитието и отивали за стрелба на полигона. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици твърдят, че новия министър-председател на Естония е заявил, че са готови да подкрепят Украина до победата. Но до чия именно победа, съвсем благоразумно, човека не е уточнил. Какво се случи на 26 юли 2024 година по фронтовете на Украина? Херсонско направление е стабилно. Има битки на островите.
и от двете страни работи артилерията и безпилотните летателни апарати. В Запорожския сектор има позиционни боеве северно от Работино. Руските въоръжени сили подсилват частите в посока Голяй поле с резерви. В Южно-Донецко направление има локални сблъсъци северно от Старомайорское и Оружайное. В Донецко направление руските въоръжени сили, движещи се по северната и западната част на Красногоровка, постепенно се сближават. Те могат да се срещнат в северо-западния ъгъл на града. Украинските части може скоро да попаднат в пълно обкръжение в частния сектор. В Константиновка има горещи битки. Има данни, че руснаците са навлезли в селището и са превзели първите къщи. Руските въоръжени сили атакуват, за да се доближат до трасето Константиновка-Угледар. Над Яснобродовка се развя руски флаг. От Авдеевския фронт съобщава, че след превземането от страна на руските части на Новоселовка, Перва и съседното Вълче, украинските въоръжени сили вече нямат позиции, подходящи за сериозна отбрана. Най-вероятно те ще се оттеглят отвъд реката, а руснаците ще прочистят пространството от Карловка до Прогрес. Значителна зона на север от Прогрес вероятно е попаднала под контрола на руските военни. На турецкия фронт с тежки боеве руските въоръжени сили напредват в центъра на Новгородское. По оперативни данни те са преминали реката в центъра и са се закрепили на север. Упорити боеве се водят в Железное, както и от югоизточната страна на Турецк в Дружба и Дачное. В Артемовско направление се водят доста интензивни локални битки по цялата линия на канала Северски Донец – Донбас. В Краснолиманско направление към района на Макеевка руските въоръжени сили разширяват зоната си на контрол. В Купенско направление руснаците забиват клин в отбраната на украинските въоръжени сили край Пещаное. На Харковския фронт се водят битки в Волчанск, а руските въоръжени сили се опитват да вземат инициативата. Глубоко е, според оперативни данни, е било възможно напълно да бъдат изтласкани онези сили на украинските въоръжени сили, които са се опитали да се укрепят по време на контратаките. В Харковско направление за изминалата седмица загубите са до 1385 военнослужащи, 5 бойни машини на пехотата, 24 автомобила, 2 реактивни системи за залпов огън РАК-СА-12, 23 полеви артилерийски уръдия и 3 полеви склада за боеприпаси. В Купянско направление за изминалата седмица загубите са до 3640 военнослужащи, 4 танка, 10 бойни бронирани машини, 68 автомобила, 36 полеви артилерийски уръдия, 8 станции за радиоелектронна и противобатарейна борба, както и 21 полеви склада за боеприпаси. В Донецко направление за изминалата седмица загубите са до 4640 военнослужащи, 6 танка, 23 бойни бронирани машини, 44 автомобила, 64 полеви артилерийски уръдия, 12 радиоелектронни контрабатарейни станции, както и 13 полеви склада за боеприпаси. В Авдеевско направление за изминалата седмица загубите са до 2525 военнослужащи, 5 танка, 10 бойни бронирани машини, 24 автомобила, 30 полеви артилерийски уръдия и 9 полеви склада за боеприпаси. В Южно-Донецко направление за изминалата седмица загубите са до 835 военнослужащи, 2 танка, 30 автомобила, 23 уръдия на полевата артилерия, както и 6 станции за радиоелектронна борба. В Херсонско направление за изминалата седмица загубите са до 800 военнослужащи, 1 танк, 5 бойни бронирани машини, 47 автомобила, 18 полеви артилерийски уръдия, 6 станции за радиоелектронна борба и 6 полеви склада за боеприпаси. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха 2 пускови установки «Хаймърс», 7 бойни машини «Град», 2 пускови установки «Пейтриат», 2 пускови установки «С-300», както и мобилни радиолокационни станции за откриване и проследяване на въздушни цели «СТ-68» и «Пи-18». През седмицата са унищожени вертолет Ми-8, 10 тактически ракети Атак-МС, 2 тактически ракети Точка-У, 9 управляеми бомби Хамър, 36 ракети Хаймърс, както и 623 безпилотни летателни апарата. И от интересното изявлението на турския външен министър Хакан Фидан за желанието на страната му да се присъедини към БРИКС привлече вниманието на световните медии, пише InfoBRICS. Според анализатора Харианто Мартахи, Турция се стреми към членство, защото подкрепя идеята за многополюсен свят, в който баланса на силите е по-равномерно разпределен между различните страни и региони. Страната иска да укрепи своята независимост от западни блокове като Европейския съюз и НАТО, се отбелязва в материала.
Според анализатора, Турция често се изблъсква с финансови проблеми заради западните организации, включително Международния валутен фонд и Световната банка. Но въпреки всички предимства на присъединяването на Анкара към БРИКС, има сериозни бариери, които усложняват този процес, например вътрешно-политически реалности, икономически проблеми и външен натиск от страна на Запада, отбелязва автора. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.